Здравейте! Вие сте с поредицата видеа, в които ще ви разкрием как да обогатите вашият YouTube канал така, че да привлечете повече зрители. В това видео ще си отговорим на два въпроса. Защо първите 15 секунди от вашето видео са толкова важни и как да направите началото на видеята си атрактивно. Първите 15 секунди са изключително ключови, за да задържите вниманието на вашите зрители. Знаете ли защо? Защото зрителят има два въпроса към вас, преди да реши дали ще гледа видеото ви до край. Първият въпрос е защо да го гледам и вторият въпрос е с какво ще ми бъде полезно. Ето с тези отговори трябва да започнете вашите видеа, за да задържите вниманието до края. Обаче не винаги, не за всеки тип видеа, това е подходящият начин за започване и сега ще ви дам за различните типове видеа идеи как може да започнете по атрактивен начин. Например, ако сте решили да правите поредица в YouTube канала си, за да е достатъчно атрактивно вашето начало, тези 15 секунди, е добре да започнете с кратко обобщение от предишният епизод на вашата поредица от типа на в предишното видео си говорихме за това, това и това, а сега продължаваме с еди какво си. Ако правите видеа тип как да, ще е добре в началото да покажете първо крайният резултат, за да може зрителят да се заинтригува, да изгледа видеото до края, видеото за целият процес, как се случват нещата, за да се стигне до този краен резултат. Но пак казвам, нека този краен резултат бъде показан за 15 секунди и това автоматично привлича вниманието. Ако вашето видео е шега или някаква закачка, много ще бъде добре да показвате реакции на хора, които са провокативни и които са заковаващи вниманието. И след това вече да разкриете самата същност на закачката или на вашия хумор или на нещото, с което искате да бъдете атрактивни. Ако имате видеа тип комични, ще е добре да започнете с въпроси. Обаче не какви да е въпроси, а въпроси, които са достатъчно предизвикателни, за да останат зрителите до край и да намерят отговор на тези въпроси по един комичен начин. Ако обаче сте решили да направите видеа, които да съдържат новини, добре е в началото да започнете с най-атрактивната история от вашите новини и в самото видео тази история да я представите вече най-накрая. Това задържа вниманието на зрителите, защото те ще искат да стигнат до там, до този момент на видеото, в което да видят вашата история. 15 секунди, в които искате да привлечете вниманието на зрителят. И от тези 15 секунди наистина зависи той дали ще гледа вашето видео до край или не. Ако видите статистиката в YouTube, ще видите, че повечето зрители отпадат именно на 15-та, 20-та, 30-та секунда, просто защото тяхното внимание не е било привлечено по атрактивен начин. Ако това видео е било полезно за вас, чувствайте се свободни да споделяте, да харесвате и да коментирате. До следващия път!